ето я бандата. Тръгваме, ще избираме рокля на Наталка. Ето я, тя е битюретка тази година и ще ви снимам днес влог кои рокли е пробвала и ще ви оставя да познаете коя от тях евентуално е избрала. Хайде с нас! Наталия се моли да избере една рокля и от първия път да й хареса, само че няма да има този късмет да се отърве от нас, така че купонът ти първо започва. Помощ. Няма помощ. Тръгнеш ли с нас? Няма помощ. Аз най-малко обичам да ме снимате, мене най-много не искате да снимате. Ти си абитуриентката, мила. Искаш ли и аз? Да. Вече сме в Сливен и вървим към магазина. Ще ви снимам от самият магазин, ако ни позволят евентуално. Надявам се да ни позволят. Дано не. Абитуриентката казва дано не, но няма как. И това е първият магазин, който решихме да разгледаме в Сливен. Влизаме. Видим дали ще имаме... Това е сватбен. В магазинът, освен булчински, имаше и разнообразие от официални и бални рокли. Тази беше първата рокля, която Наталия реши да пробва. По принцип трябва да кажа, че жената в магазина отказа да снимаме, но аз деликатно и снимах така леко. Това е реакцията на Герито, сестрата на Наталка, от първата проба от роклите. Роклята беше в тъмносин цвят, с курсет и паети по горната част. Беше уникална и много ни допадна, но решихме да разгледаме нататък, тъй като трябва да се пробват и други. В този магазин пробва и други две рокли, но тях не ги снимах. Колко даваме на първата рокля? 8. Колко даваме на първата рокля? Обиколихме два магазина. Първият, в който ви показах кадрите и бяхме там. Се спряхме на една рокля, но решихме да разгледаме още няколко магазина, за да може все пак да има повече избор, тъй като в първия магазин нямаше почти никакъв избор от рокли. Имаше само две рокли, да, които ни хареса. Но в него магазин имаше само обикновени дрехи. Това решихме да продължим с обикалянето, за да разгледаме още. Така че ще се включим пак. Кажи да. Да. Yes, please. Абитуриентката да каже да. Не. Да. Това е третият подред магазин, в който влизаме, за да разгледаме за рокли. Тук след малко ще видите, имаше доста голямо разнообразие от официални рокли, но ни се видяха в голям размер, затова не се спряхме на нито една от тях. Тук, освен че съм снимала половината си лице, се опитвам да ви обясня, че сме обиколили 4 магазина, но за съжаление сме ударили на камък и в 4-те. Времето се влошава, а настроението на абитуриентката тотално е скапано и изгубила всякаква надежда да открие днес мечтаната рокля, но продължаваме нататък. Тук сме с танцова стъпка, тъй като от обикаляне сме умрели от глад и си взехме за ядене, ще се скрием от дъжда в колата да хапнем за малко. 5-6 магазина. Нищо. Часа е 2. Хапваме и ще видим какво ще правим, защото гладни не можем да мислим. Предложиха ни един магазин, но естествено се оказа затворен и ние в дъжда обратно в колата. Хора, бандата пътува към Нова Загора, тъй като в Сливен не успяхме да открием абсолютно нищо. Или не работиха, или нищо не ни харесваше, то не че имаше огромен избор, де. И звъннах на една колежка, за да я питам за магазин в Нова Загора, така че пътуваме натам. Бахме се в Нова Загора, опътиха ни няколко души по пътя. Уж открихме магазина, но това, което ще ви покажа,
И това, на което станахме свидетели. Моля ви, затворете си магазина. По улицата, към която ни опътиха, видяхме този магазин и силно се надяхме да не е това магазинът, който трябва да има бална рокля, тъй като, както виждате, въобще не е това, което търсим. Тук има интериор за бебешки партита и по такива пишни събития. Не е това магазина. Се радвам, че каза не. Да, но сме щастливи, че каза не. Нали? Психически не съм щастлива. Психически сме нестабилни, но той, че не беше това магазина. Каза, че е по-напред. Сега ще видим. Хора, намерихме магазина, беше на една крачка от другия. Не С беше колата. на една, що лъжиш? С колата! Мирка за 5%. върти. Давай, чакай, коли идват! И представете си, стигаме, откриваме един добре изглеждащ търговски център, но както може да се досетите, отново удреме на камък, тъй като всичко е затворено и няма и следа от жив човек. И сме вече тотално разочаровани, тъй като това е от 11 часа сутринта обикаляне по магазините и абсолютно нищичко не се случва. За съжаление и тук не успяхме да открием рокля, то ние не успяхме да открием хора като цяло там, така че продължаваме нататък. Да, то колко часа? 3:30. 3:43. Ма каква обедна почивка? В 3 часа. Не толкова. Взимай един халат, така ще минеш на бала. Наистина, най-добро решение. Единствената врата, която успяхме да отворим в този търговски център от всичките 10, беше на някакъв магазин за мебели, където ни посрещна една учтива жена. Попитахме за другите магазини, където предлагат рокли и жената за жалост каза, че тези магазини не работят от ноември месец. И ние тотално вече, дето се вика, направо се предадохме, а физиономията на абитуриентката беше, меко казано, жаловита. И се чудихме вече сега на къде да тръгваме, какво да правим. Часът е около 4:30 след обяд. Т.е. да където и да тръгнем, вече денят е минал и едва ли ще сварим отворен магазин. Тук единодушно вече споделяме разочарованието си и решаваме, че единственият ни вариант е да тръгнем към Стара Загора по най-бързият начин, защото нямаме друг избор, а нямаме и време. Тук сме в търговския център на главната улица в Стара Загора. Това беше единственият магазин за официални рокли, но и тук нищо не харесахме. Забравих да снимам, че успяхме да намерим магазин, който се намира под главната на Стара Загора. Едва ни отключиха, влязохме, разгледахме и избрахме рокля, която няма да ви покажа в момента. Хора, ето доволни сме. Щастлива е. Не ма снимай. Намерихме рокля. Дори я купихме. Така че мисията завърши успешно. Толкова бяхме доволни и изморени, че някои бяха и танцуваха, а други се опитваха да поспят. А ако ви кажа, че приключението завърши без кючек, ще ви излъжа. Няма как такова щастие и тази мъка, която изживяхме през целия ден, да не бъде просто изтанцувана и да не го отпразнуваме, че всичко завърши добре. Защото всичко е добре, когато завършва добре.